Здравейте и добре дошли в моя гардероб или гардеробът на Деси. Днес ще си говорим за една тема, която в момента вълнува много момичета, а именно започването отново на училище или на университета. Аз днес няма да ви говоря за училище, ще ви говоря за университет, защото завърших училище преди доста години и не мисля, че вече знам какво да говоря за училище. Но пък университет не съм завършила преди чак толкова много години, така че мисля, че мога да ви дам някои полезни съвети за основните дрехи, които можете да вземете с вас, когато отивате да учите в друг град. Така, днешната тема днес ще бъде 5 дрехи, които трябва да вземете с вас, когато отивате да учите в университета в друг град. Обикновено и аз съм била така, когато отиваме да учим в друг град, няма възможност да вземем много дрехи, а нямаме и много място, където да съхраняваме дрехите си. Ето за това днес ще се опитам да ви покажа някои дрехи, които са изключително мултифункционални, могат да се ползват за много неща, могат да ви свършат много работа и естествено да ви спестят място в гардероба, но да изглеждате винаги модерни и много добре облечени. Първото нещо, което е много важно да имате, когато отивате да учите в университет, това е ризата. Ризата винаги създава едно по-сериозно чувство, винаги ви прави по-елегантни, а за университет това е много важно. Ризите могат да бъдат в различни видове, могат да бъдат прозрачни, моите повечето са прозрачни, за съжаление, могат да бъдат и не толкова прозрачни, могат да бъдат шарени или едноцветни, или дори една нормална памучна бяла риза може да свърши чудесна работа. Най-хубавото нещо на ризите е, че те са много универсални, защото могат да се носят както през деня, така и за някакви по-елегантни случаи, когато се изисква нещо такова. Една риза с едни дънки би била чудесна комбинация за през деня, дори с кецове. Аз съм виждала помощна риза, бяла, дънки, кецове, стои просто страхотно. А когато имаме някакво по-сериозен повод, да речем различни презентации, устни изпити, е много по-добре да бъдем по-елегантно облечени, защото това винаги създава един респект в преподавателите. Това е моят съвет. И като говорим за елегантност, другото, което няма как да не спомена, това е сакото. Хубаво е да имаме едно сако, черно или бяло. Аз бих препоръчала черно, защото е по-универсално, което също създава това чувство на елегантност на целия тоалет. Но в същото време в съвременните дни сакото е нещо, което се носи също не толкова елегантно за през деня, с кецове, с маратонки, с дънки. Особено ако има някакъв по-такъв закачлив елемент, например на това сако са му кожени ръкавите и това създава една така по-ежедневност на тоалета. Следващото нещо, което задължително трябва да имате, когато отивате някъде да учите, това са обикновени памучни фанелки. Могат да бъдат ето такива с някакви принтове, като ви съветвам да се придържате към бяло-черно принтът, или просто такива най-обикновени едноцветни фанелки. Тези фанелки можете да носите под сако, можете да носите с дънки, можете да носите под риза дори, с едно красиво бижу. Те биха били чудесен тоалет и чудесен елемент от тоалета, който може да се съчетава с почти абсолютно всички дрехи във вашия гардероб. И когато отивате в университета, е добре да мислите за нещо по-практично. Обикновено вече времето се захлажда, сутрин е доста студено, вечер също е доста студено и е добре да имате някаква връхна дреха. Като за това задължително препоръчвам жилетка. Жилетката е нещо изключително важно, когато ще прекарате цял ден в университета. Особено защото сутрин, когато отиваме на училище, е доста по-студено, през деня става по-топло и ако имаме някаква по-тежка или обемиста връхна дреха, би било много некомфортно да я разнасяме из университета по цял ден. Ето защо жилетката е нещо много универсално, което ще ни свърши страхотна работа.
Ето една такава жилетка. Тази жилетка е страхотна, защото пази доста топло, така че сутрин, когато отиваме на училище, ще се чувстваме добре. След това може лесно да се сгъне и да се прибере в дамската чанта. В университета обикновено се носят големи дамски чанти, така че 100% ще има място и за тази жилетка. Ето още една такава жилетка, само че с къс ръкав. Тя също лесно се побира. В момента много модерни са тези тип жилетки, които са шарени от външната страна, които пък придават едно такова лятно настроение. Тази е от Zara, даже още ми е с етикета. Струваше 30 лева с намаленията и е страхотна покупка. За есента ще бъде невероятно. Следващото нещо, без което няма как да минете в училище или в университет, това са скини дънките. Не знам ученичка или студентка, която да няма такива дънки, а това е също една много универсална дреха. Най-важното нещо, което трябва да мислите, когато отивате да учите в друг град, е, че освен да ходите на училище, вие много ще се забавлявате също. И скини дънките са точно една такава дреха, която ще ви помогне да бъдете винаги много модерни. За през деня едни такива дънки чудесно се съчетават с кецове или с бутуши. Пъхате ги в бутушите много лесно и са една прекрасна ежедневна дреха. А за вечерта с едни токчета, с един купринен топ и с много бижута се превръщат в идеалната клубна дреха. Ето за това препоръчвам скини дънки. Препоръчвам също и такъв тъмен цвят, тъмно-син индигов цвят, просто защото са много подходящи за всякакъв вид цветове дрехи. Могат да се съчетават с абсолютно всички цветове. Много е важно, ако вземете дънки, които да са по-протъркани или по-шарени, да гледате да ги съчетавате с едноцветни топове, с едноцветни дрехи, да не прекалявате с шареното, защото тогава по-скоро можем да бъдем смешни, отколкото елегантни. И последното нещо, за което ще говоря днес, това са обувките. Обувките обикновено вземат много голямо част, вземат много място в гардероба. И ето за това е добре да подберем обувки, които можем да носим по различни поводи. Винаги препоръчвам да имате в гардероба едни обувки, които да са в телесен или бежов цвят или светло-кафяв цвят. В случая препоръчвам ето тези обувки имам в момента, които мога да ви покажа. Те са бежеви, приливат в кафяво, тип омбре, на висок ток, но пък имат и в доста висока платформа. Такива обувки може да носите и през деня. Този тип обувки, които са бежеви, те си отиват с абсолютно всичко. С пола, с панталон. Могат да се носят и вечер, за излизане и за барове. Така че са една много подходяща обувка, която би ви свършила доста добра работа. Следващия тип обувка, които бих препоръчала, предполагам, че много от вас ще се възползват от този тип обувка това лято. Това са ето тези кецове, които обаче са с гладен платформа. Аз имам нужда от тези 5 см, които има в тази платформа, просто така за да ми повдигне малко. Тези са от Zara, все още се продават по магазините, аз съм ги виждала, но в момента има такива кецове почти навсякъде в най-различни цветове. Черно или бяло бих ви препоръчала, за да може да си отива с всичко. Това беше от мен. Много се надявам видеото да ви е харесало и най-вече да ви е било полезно. Очаквайте част втора, в която ще си говорим за гримът, който е подходящ за училище, за университет и изобщо за ежедневието. И много повече съвети, много повече полезни неща можете да прочетете на моят блог desiveleva.com, линк към който ще сложа в описанието отдолу. Също така, ако ви е харесало това видео, моля ви харесайте го, споделете го, коментирайте го, ще се радвам да чуя вашето мнение. Благодаря ви отново. Чао!